И тук още от начало много красиво, бе. Това е баварката долу. Дано някой не я вземе, докато се върна. За момента съм на 36 минути, доста изкачих. Поддържам темпо. И ще се нарадвам на гледката на 2 минутки и продължавам нагоре. Значи от тия щеки в тия клони листа така се нахах, че има някоя змия, защото се чува. Буквално сякаш се движи някаква змия в листата. Изкарах си акъла. Бах ти наклона. Това път няма ли край? Стигнах. Там гледката е брутална. Бах ти.